Ето хора, хоня, където ми края на турнетката и вижте. Че кой си да ме снимаш, бе? Един път спомнате където маняци. На мене не може да ме фане никой. Защото сега го ги фана и повече тук няма да бъде това крадец. Ето хора, ето за Марията, ходи от татъка, ходи от другата страна и сега ще попадем от другата страна. Айде, отивам! Дай! Хора! Той става! Да хванем този манец! Той! Кърдичте! Кърдич! Ето хора, чакай. Хайде, давайте. Хора. Хайде, дай гора! Намери този крадец! Този крадец! Този крадец го няма! Не знам ли, че не иде. Тихо, елате. Да намерим този крадец. Да го намерим. Къде си, бе? Не мога да намерим този крадец. Тихо. Елате, хора. Хора, не мога да го намери този крадец. Айде, да видим най-доброто нещо. Айде. Ако го видим, да го хожим в затвора. Така че трябва да ставите лайк и друго още нещо и ще го търсим. Вижте хора! Вижте го, брат! Турнетката, чуе! Хора, вижте турнетката! Майко, хора! Моля да намерим, че е под половин час. Ще им да. Айде хора, да видим. И къде е вече той? Маняк? Крадец ли? Маняк ли? Но вече мога да го направим и вече не знам. И какво да му да кажа? Какво мога да кажа? Пиратери, ето моя апарат, като ми снима. Това съм аз, а където се не знам къде.
Така че има вече го намеря една. Където не мога да го намерим хора, така че вече не мога да го намерим